Кешеру. Две са промените в състава на Левски. 4 пъти много близо бяха до това да успеят успешно да комбинират Джереми Тенойер и Омар Диаби. След това изстрел на Милев и още веднъж свободната зона, в която напредна Минев, видя, че... И пак пас за Марселиньо. Хубаво подаване наляво към Натанаел. Центриране на Натанаел. Той изглежда много опасно. О, какъв пропуск тук на Сиси. Центриране на Миланов. Кой ще стигне първи до топката? Дали това е гол? Да! Изобщо е реализирал за Левски. Не бе това идеята на Живко Миланов. Той искаше да центрира. Начинът обаче, по който го направи, бе великолепен. А и там много... Тъкмо Клаудио Кешеру стреля 1-1. Великолепно изпълнение на Клаудио Кешеру. Да, ще кажете, топката бе пратена в ъгъла, който трябваше Боян Юргач пред Стойчо Стоев. Тук няма засада. Възможност за втори гол за Лудогорец. Невероятен пропуск. Изумителен пропуск. Сигурен в това. Не, тук няма засада, със сигурност. Какво обаче направи